Ако си представим, че Вселената е гигантска сграда, то от какви тухли ще е направена тя? В предишното видео обяснявахме за материята и силите, а сега ще обясняваме за най-малките частици, които са основата на всичко, и те са три вида – кварки, лептони и бозони. Кварките са като тухлите. Те изграждат протоните и неутроните, които са основата на всяка сграда в микросвета. Лептоните са като електрическата инсталация. Те не влизат в самата конструкция, но без тях нищо няма да работи. Например, електроните са лептони и без тях атомите не могат да съществуват. И накрая бозоните. Те са като строителните инженери, не са част от сградата, но помагат всичко да се държи заедно. Те пренасят фундаменталните сили и определят как частиците взаимодействат помежду си. Тези частици са в основата на всичко, от атомите до звездите. Но как точно си взаимодействат, ще ви разкажа в следващото видео, което е за стандартния модел. Ако това видео ти е харесало, последвай ме за още такива видеа.